Ден преди двобоят с Локомотив Пловдив, който ще се изиграе на Георги Спърхов утре от 18 часа. Старши треньор на сините Ясен Петров е тук, за да ви обърна внимание и да ви отговори на вашите въпроси. Имате групата за утрешния двобой. Нека да преминем към вашите въпроси директно. Ако нямате въпроси. Отсъствието на Веселин Милев наясно ли сте, кой ще го замести? Сигурно няма да излезем без ляв бек. Наясно сме. Имаме вариант. Се надяваме, че в този си вид ще се справим. Васко е важен играч в нашата схема, но така или иначе трябва да се справим с него. Има ли възможност Кирил Лукавски утре да направи своя да би достатъчно? Всеки, който е в групата, има възможност да започне утре. А и трябва да очаква. Разчитаме на всеки един играч в нашия отбор. Виждаме, че Слори не е в групата. Каква е причината за това? Получи травма на матча, който изигра с старшата. В края на матча е получил лека контузия, която предполагам, че още 2-3 дни така ще го мъчи. Да чуем следващия въпрос. Нова телевизия, след което и Ринг.бг. Имате проблеми халфовата линия преди наказание. Играчи има Басовски. Готов ли е Христо Йолов да се завърне с В 18-те, нали? Да. Какво състояние? Добро състояние. Да чуем следващия въпрос на Ринг.бг. Все пак винаги си за съперника и ще бъде малко възпитание за Марса. За мен всеки матч начало на Левски е специален. Това е поредният от важните матчове. Както много пъти сме коментирали с вас, че най-важният матч е следващия. Това е поредният най-важен матч. Отбора на Локомотив Пловдив. Хубави неща мога да се кажа за този отбор, разполага с добри футболисти. Но ние сме много концентрирани върху това, защото имаме, както и вие ми задавате въпроси, имаме много проблеми относно окомплектоването на състава. Така че концентрирали сме изключително върху това как ще изглежда нашия отбор. Подхождаме с нужното уважение, но утре излизаме и играем за победа, естествено. Следващия въпрос, Дарик Дайем. Според вас влияят ли на отбора двете поредни загуби, които записа? Една срещу Лило в Лига Европа и най-вече тази по-болезнената, предполагам, от Литекс в първенството? Всичко е вече в историята. По никакъв начин нито аз, нито се опитвам какъвто да било начин да мислим за това, което е останало назад. Да, от всеки мач си вадиш изводи, продължаваш напред да работим и утре е матчът, в който трябва да си оправим настроението. Следващия въпрос. Голмайстор на Левски Дембеле дойде от Локомотив Пловдив. Сигурно го познават добре. Страхувате ли си, че може да го опазват? Ще се опитат, но Левски не е само Гара Дембеле. В утрешния двубой се надяваме на всеки един, който стъпи на терена, да даде максимум. Естествено, че Гара до този момент показва, че е труден за опазване. Да се надяваме, че утре ще бъде така. Нова телевизия Геновска. Преди няколко дни заявихте в интервю за TV+, че има много хора, които не желаят да живеете как се чувствате в момента, има ли някакво напрежение на тази гледна точка или работите по... И тогава, и сега съм много спокоен. И който иска може да гледа записа. Защото контекста на този запис излезна абсолютно заглавие, което отговаря на истината. Не искам да го коментирам. И тогава бях спокоен, и сега съм спокоен. Да ви задам обратния въпрос. Смятате ли, че има много хора, които искат да сте треньор на Левски? Аз лично искам. И всеки един ден тук начало на този клуб съм изключително щастлив и давам максимум от енергията, която имам. А кой какво мисли, вече не мога да бъда в главите на хората. Естествено, човек не може да се харесва на всички. Но за мен най-важното, че сутринта ставам с страшна амбиция и страшно желание да си свърша работата. Господин Петров,
имате претенции към съдийството в срещата с съдиите, притеснява ли какво ще бъде по-следващото? Не се притеснявам. Така съм ги почувствал нещата. Аз си веднага след двубоя казах. Не съжалявам за нито една дума, която съм казал. Това беше първият мач, в който съм коментирал съдийството. Не се притеснявам. Убеден съм, че утре сега ще се справи. Смятате, че ще бъде коректно? Да, убеден съм. Доста от така анализаторите ви обвиняват, че отбора ви не владее достатъчно топката. Какво искате да кажете на тези критики? Целият ми съзнателен живот е преминал в футбола. Така че да тръгна да се обяснявам на всеки, който прави анализ на играта на Левски. За мен най-добрата оценка е това, че този стадион се пълни. Това означава, че на хората, които идват, начинът по който играе нашия отбор им харесва. Ние сме наясно, че има още много какво да се желае, но в рамките на тези 4 месеца и половина до там ни стига енергията да представяме това зрелище. Знам, че може и по-добре да е, но ще ни трябва време. Нищо не става с магическа пръчка. Ние се стараем, работим всеки ден и взимаме максимум от хората, с които разполагаме. Ще е въпрос? Петро, стана традиция, така да наречем, преди мачовете в Лига Европа да отбелязва 4 гола във вратата на съперника. Могат ли тези, които ще заместят основните футболисти, да направят зрелище на стадиона? Това е нашата цел във всеки матч. Ние искаме, защото знаем, че головете са най-хубавото нещо в тази игра и искаме нашия отбор да отбелязва повече голове. До този момент ние сме отбора, който е създал най-много голове положение, отправя най-много удари. Това е статистически погледнато към вратата на съперниците си, отбелязва най-много голове. Аз пак ще се върна на предния въпрос. Да, ние много работим, искаме и повече, но хората, с които в момента работим и тези, които ще влезат, нашата надежда е, че утре така ще се справят с задачите си.